се издава. момента не се издава. Да, то никой не вижда каква е истината. Тук се издава. За тебе има някой полицай. Еми живи и здрави, да ме завързват и да ме махат. Полицайите се там долу в джипа. Така, жив и здрав дека. Аре, мълчете сега, бе! Айде мъкнете малко тихо. Айде, извинявам се за израза. Ули, пееш пекеле, кой те слуша? Как се допераха? Сега, кажи им мълчи. Малко се разходим, така да... Аз им говоря за останалите българи, че ние сме тук 50. Ми не разбират, те като стоят с бутилка Джони Уокър в ръката, как да ме разберат? Половината, цялата празна и тръгват мозъци да ръсят. Да, и аз съм тук този ден, пивам по-малко. Не знам, аз ви знам кои сте. Знам за какво става въпрос. Ева така да се разходим малко, че това ти е напрежение, брат. Нерви. Ми те като се напият, почват глупости да говорят, после па съм виновния. Дай да им обръщаш внимание. Боли ма хуя мене. Те да си наказваш така по това начин. Амба. Тук няма светлина, ще баннат лайфа, да. Трябва да стоим на някакъв огън. Ама да не е на гуми. Идем да питаме шерифите там, те на какво мнение си. Те са ебати спокойните хора. Еми да, няма какво да кажат. Какво да кажа, ние тук никакви проблеми не са ни създали. Сигурно дори не искат и проблеми да ни създават. Гаранция. Кои искаха, вече щяха да създадат. Аз като гледам кой създава проблемите, днеска всичко ми се изясни. Защото те си от Бати театъра. Те гледат, родителите им гледат животни също. Не бати театъра, аз тук сега дай браво. Много як театър. Завързани са, не са завързани. Фалшива тревога. Ей, шматки тъпи. Тук сме се събрали едни от най-умните. Идвайте, какво правите, бе? Те виж колко са малумни. Едни от най-умните са събрани тук и те идват нас да баламосват. Ти колко тъп трябва да се извиняе? Ти го виждаш с очите си, бе. Не, бе, те се сменят, бе. Ба да идват, бе. Да маха ги да идват, какво ще направят? Еми да ме заключват и да ме махат. От тук е да имам причина да се махна и аз. Днеска викат, заключиха ги! Заключиха ги! И всички тръгват, защото удариха в сърцето. Не, фалшива тревога, защото преди това хората ви спрат. Иначе ако нямаше хора да ви спрат, да, фалшивата тревога продължава. И театъра, тъй за нослето, айди. Има провокация. Не бе, аз съм тапак, не го видях, нали? Ще лъжат. Не бе. Аре бе, хора, идвайте бе, България къде е бе? Мани никаква България, нали ги видяхме, човек, аз всичко, какво ли не правя. От 2 години и половина, какво ли не правя, особено сега, тия 2 лайфа. Няма никой, бе. Няма, това е най-лошо. Всичко е по-лошо от мърша. Пази се тук да не те такуват. Само жени гледат, които не могат да дойдат, защото нормално. Да. Прав е ми. Има и други момчета, които гледат от женски профили. Това е бати троловете, не представи, той са написал Геннади, не, Генка са написал, турнал женска профилна и вика брат. Бати го пака. Има ги и такива. Има ги, да. Какво има ги? Те са навсякъде, мен само по планината така ми пишат. Имало ги... Това не е истина, бати държавата. Ченгетата са пръскат от смях. Аз днеска показвам, че всичко е тъпак, бе. Те ченгета от кого да ги е страх? Правителството от кого да ги е страх? То всичко е малумно. От 50 човека. Те най-много да ни вземат нас на работа за тях. Бати смешната история. Слаба е работа. Нема народ, нема. Всеки се е заключил в черупката си и нищо. Страх го е да дойде. Аз съм си оставил 2 деца, бе. Имаше човек, сутринта дойде, после замина на работа, после се върна пак. Пак повтарям, друг мъж от някъде 50-100 км, забравям. Дойде да ми донесе батерия. Стоят 3 часа, докато аз му изтоща батерията, за да може да съм на лайф и да гледат хората, българите, че да ги надъхвам да идват. Човека гък ни каза. А те не се надъхват. Няма, то си яде ориза и месото от Кауфланд, за нищо не става. Мляска там, взема опуканките и гледа. Гледа безплатния. Бай, не само мене и околието ма ядоса, бе. Няма ги, бе, няма хора. Всичко направих за тях, то пак стои и гледа. Няма ги.
Това е най-жалко. Това е човек, който дори не знае, че те съществуват, да идва да се бори за тях. И на тях да не им пука. За тяхната къща, бе. Аз се боря за тях, бе. Така е, бе, брат. Аз го знам. Аз съм тук. И те пияндурници там ще ме дивят на мене кръвното и мене ще вкарат виновен. Защото аз нищо не съм свършил тук на лайф от 50 часа. Какво ли не направих, какви каваци, кабели, мабели, батерии и някакъв с пак ще идва и ще ми каже, че аз нищо не съм направил. Нищо ли опитах да направя? Опитах се да направя нещо. Вчера. Не успя, както се започва това. То дъртак вика опил бездомен. Еми нормално, като видя колко ти е кълъка няма си. Кълпак, турил и бяла брада и той аз му пусна брада и турил един кълпак и един кръст с мене и ало малео, омино домино. А не те мосън си. Айде, чао. Големите религиозници се кръстат с десния крак отдолу нагоре. Защото не знае кое е ляво, кое е горе. Дебати майката. Да, знам, че пак аз ще съм виновния. Споко, аз винаги съм виновния на тази държава. Боли ма хуя. Ебати майката. Аз ще се пръсно смях, като този кълпакът надигне и той Джони Уокър. Ебати майката. Хората от Силистра 2 пъти идват, бе. Прибират се, преспиват, пак идват. Да. От Силистра, от Плевен, а тук нашето околе Велинградчаните. Къде са, бе, големите тарикати? Колата едва ма докара, бе. Тази колица едва ма докара тука да дойда, че да съм тука. И сега момчетата я оправят, на тях им създавам проблеми. Километра си бил е така, за твоя сметка на всичкото отгоре. Не го разбира това, народа е много зле. Еби му майката. Къде са тук? Велинградчаните къде са? Къде са? Минете си правят един друг с... Горковците, ракитовците, селата тук, махалините нагоре, къде са? Да дойдат и те имат стока. И те имат деца. За какво сме дошли? За какво съм си оставил децата у нас? Ти имаш за какво се бориш, аз дори нямаме деца и па се боря. В смисъл, значи, ти имаш смисъл да се бориш. Аз мога да се самоубия утре. Разбираш ли? И въпреки това избирам и аз да помагам. Така е. Да има някакъв смисъл този шибан живот. Човешкото говори в тебе. Имаш съвест. А хората не им пука, не имат съвест. Той ще се пребере от тях си легне. Бе, аз мога да се пребера, бе, тук на 10 минути. Те ми си легне да. патката. Ама съм тука. Децата са ми болни на всичкото отгоре. И аз ще се разболея, сигурно. Двете са ми И едно момче тук е болно, е там, не може преглътне, не може да се нахрани. Тук огньове палите, бали, прехвърляте, чували, всичко, един скалпак ще дойде и той ще вземе цялата слава. Байко, вземи съм мръдни напред и нещо и той ще каже, аз нищо не съм направил. Да бе, съгласен съм, нищо не успях да направя. Друг ще дойде и ще ми каже, сега правя един телефонен номер и 100 човека докарам. Ма не ми говори, бе! Направи действието, бе! Дела трябват, не думи. Левски го е казал много отдавна. Дела, всеки на думи е силен. Чао. Аз си се прибират къщи, си легат и... С тобою